Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок по РМТВ. Аз съм Калин Иванов. Зад режисьорския пулт е Тихомир Антов. Ето какво сме ви подготвили до 10. Добро утро, Северозапад! Колко са прозрачни българските общини? Говори носителят на Златния ключ, кметът на Ружинци, Александър Александров. И още, докъде стигна издирването на Иван Иванов от Вълчи дръм? Световния ден на музиката ви срещаме с диригентът на духовия оркестър при Народно читалище развитие 1869 Бойчо Димов. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Очакваме и вашите сигнали, мнения и препоръки на нашия редакционен имейл newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876-240-340 без увеличение на телефонните услуги. Може да ни пращате сигнали и във Facebook страницата на RMTV, RMTV News. В студиото на новините сега е Донка Антимова. Да видим какво се случи. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Това са сутрешните новини по РМТВ. Аз съм Донка Антимова. Добро утро! Продължава издирването на 70-годишният Иван Иванов от Вълчи дръм. Припомняме, че той е напуснал врачанската болница тази събота малко след 22 часа и от тогава е в неизвестност. Иван Иванов страда от онкологично заболяване и е постъпил във врачанската болница за лечение на 24 септември. Тази събота съпругата му Роза Иванова е говорила последно с него. Какво ви каза? Че се борим. Сутринта звъним, никой не дига телефона, звъним втори път, той се изключва и край. И от тогава никой не знае къде е Иван. Семейството му вече трети ден обикаля целия район, за да го търсят, но без резултат. Наши зрители сигнализираха, че мъж с това описание е забелязан в района на село Руска Бела, а малко след това и на ЖП гарата в Мездра. Абсолютно нищо не разбрахме за него. Питахме, снимки разпространихме и абсолютно нищо не знаем. Иван не е давал признаци, че нещо не е наред с него. Защото в събота бехме при него. Човека си беше нормален. Нямаше никакви признаци. За случая е уведомена врачанската и монтанската полиция и се очакват действия. От болницата във Враца не потвърждават да са имали такъв пациент. Доклад за случая не е изпращан и на директора. Известният диригент Левон Манукян и още трима са били задържани по разследване на длъжностно присвояване и пране на пари. Иначе тримата вече са повдигнати обвинения, съобщават от прокуратурата. Левон и още един от задържаните са с повдигнати обвинения за длъжностно присвояване в особено големи размери, представляващо особено тежък случай, извършено в условията на продължавано престъпление. По отношение на другите двама са повдигнати обвинения за пране на пари. На единият от задържаните е била взета мярка за неотклонение, гаранция в размер на 3000 лева. Манукян и втори от обвиняемите са задържани за срок до 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор, като предстои преценка на доказателствата с оглед евентуално внасяне на искане в съда за определяне на мярка за неотклонение задържане под стража. Разследването по случая продължава. По покана на генералния директор на ЦЕРН Фабиола Джианоти, президентът Румен Радев днес е на работно посещение в Конфедерация Швейцария за участие в отбелязването на 70-та годишнина от основаването на Европейската организация за ядрени изследвания.
Събитието в Женева ще събере държавни и правителствени ръководители на страни членки на ЦЕРН, на асоциирани членове на организацията и политически лидери от цял свят. В рамките на посещението си държавният глава ще се срещне с български учени, които работят там. През 2024 година се отбелязват 25 години от членството на България в организацията, в която днес около 100 български учени, инженери и техници са ангажирани в различни проекти на ЦЕРН, съобщиха от прессекретариата на президентството. Ръководителят на прокуратурата на Европейския съюз Лаура Кьовеши призова да се повишат възможностите на подчинената институция и на Европейската полицейска служба Европол в борбата с измамите със средства от бюджета на Европейския съюз. Кьовеши говори пред евродепутатите от Комисията на Европейския парламент по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи, предаде БТА. По нейните думи, организираните престъпни групи се насочват към европейските субсидии и средствата по плановете за възстановяване и устойчивост. Според нея е необходимо Европейския съюз да си постави като политическа задача пресичането на измамите с ДДС-та и мита. Завършваме с нещо любопитно. Вицепрезидентът ще открие новата академична година в 10 часа днес в Софийският университет Свети Климент Охридски. Събитието ще се състои в аулата на Висшето учебно заведение, съобщават от президентството. По-късно през деня в 13 часа в зала 3 на Националния дворец на културата вицепрезидентът ще участва в церемонията по връчване на дипломите на завършващите студенти, лекари по дентална медицина в Медицинският университет в София. Такива са новините до този час. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Не сменяйте канала. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес в по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време. Само на североизточните райони и Черноморието облачността ще бъде променлива и там на отделни места ще превали дъжд. Ще остане ветровито. Оранжев код за силен вятър е издаден за областите Добрич и Варна, а жълт за Дунавската равнина и Горнотракийската низина. Максималните температури ще са между 16 и 21 градуса, за София около 16. В планините ще преобладава слънчево време, на Черноморието преди обяд облачността ще бъде променлива, на отделни места ще превали дъжд, а след обяд ще е предимно слънчево с умерен, а по северното крайбрежие и временно бурен вятър. През следващите дни очаква слънчево време и леко повишение на дневните стойности. В северозападна България променлива облачност, сутрините обаче ще са доста по-студени. Около 4 градуса ще бъдат температурите рано сутринта в сряда във Враца. Ще се задържи слънчево с временно увеличение на облачността в края на деня, а максималните стойности ще достигнат до 22 градуса. По-значителна облачност ще има в четвъртък, а температурите след обяд ще са около 25 градуса. Предимно слънчево ще е времето в сряда в Монтана, около 22 градуса ще са температурите там, а в четвъртък ще е предимно облачно, но по-топло с градус 2. Във Видин температурите рано сутринта в сряда ще са едва 2 градуса над нулата, а максималните ще се повишат до 21. Облачността ще е променлива, по-често значителна, а в четвъртък ще остане облачно, но с градус по-високи дневните стойности. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо.
Време е за актуалното от последните 24 часа. Първите 89 евакуирани българи от Ливан успешно се прибраха в България с правителствения самолет Airbus. Спасителната операция беше проведена заради нарастващото напрежение в региона. Премиерът Димитър Главчев обяви при пристигането, че полета, че се подготвят още 80 души, които да бъдат прибрани у дома. Нека да чуем сега и да видим атмосфера всъщност от посрещането им. Важно, че сте тук, живи и здрави. Важно, че сте живи и здрави. Искам да видя как сте, всички сте. Всички сте добре, нали? Здравейте. Добре дошли. Добре дошли. Благодаря много, всичко. Господин премиер, първи успешен полет, кога се очаква втория? Първо ние обсъждаме... Айде да започнем по-от начало. Няма нищо по-хубаво, това да видиш всички в самолета как са усмихнати, всички са живи и здрави. В интерес на истината сме се молили на Господ това нещо да завърши по този начин. Исках лично да се убеда, че всички са добре, като са пристигнали, а те с усмивка даже ме посрещнаха. Видяхте, че сравнително бързо се придвижиха нещата. Те ще кажат колко бързо са го почувствали. Обсъждаме всякакви варианти за евакуация. Не е изключен и втори полет, но още в началото вчера, когато събрах колегите, те ще потвърдят. Казах, че най-важното е най-сигурния и безопасен начин за евакуация да бъде извършен, независимо от цената, защото по-скъпо нещо от човешкия живот няма. Това казах вчера и аз приключвам, нека да почнат. 89 мисля са на сегашния полет. 89 са на сегашния полет. Утре се събират, затова и не тръгва. Имахме готовност с авиоотряда, имаше готовност, благодарности на пилотите от авиоотряда, на авиоотряда, разбира се, защото това не е доста кораж се изисква да осъществяваш такъв полет. Събират се в момента още за втория полет. В момента, в който се комплектува полета, утре имаме готовност да тръгнем. Да, защото ние говорихме с много граждани, които все още се намират на територията на Ливан и имат нужда от евакуация. Заповядайте. Заместник министър Шекерлетова. Иначе от гледна точка на правителствения авиоотряд са готови в момента да тръгнат. В работната група, която беше създадена по разпореждане на министър-председателя, работата продължава. Ние имахме заявки от около 160 български граждани, членовете на техните семейства. Малко повече от половината пристигнаха с днешния полет. Обработват се и останалите заявки. Разбира се, може да постъпят и допълнителни, и нови. Така че работата продължава и в първия момент, в който от гледна точка на безопасността и на маршрута, и на хората, и на екипа или екипажа, който ще ги превози, когато това е гарантирано, разбира се, ще се насрочи тази втора част от акцията. И разбира се, нашето посолство в Бейрут с всеки един от тези граждани ще установи контакт и ще го информира точно за подробностите около това второ прибиране на останалите български граждани, които, пак казвам, са заявили готовност да бъдат евакуирани, защото нашите граждани са повече. Но към този момент не всички са пожелали да се приберат. Дали обаче не трябва да се действа бързо, имайки се предвид, че дори се съобщава информация за това, че преди малко е имало цел, която е поразена близко летище, да не се окаже така, че в един момент просто това летище няма да може да ни... Всички тези подробности ги съобразяваме. В момента, когато е най-безопасно и най-подходящо за такъв полет, първият такъв момент ще бъде извършен. Колеги, нека да чуем и това, които искат да кажат нещо също.
кажете и вие. Да, изключително сме благодарни за цялата организация, координация на външно министерство, на господин главче премиера. Всичко беше изключително добре организирано, изключително бързо. Министерствата, просто свързването с хората беше много бързо. Надмина всякакви наши очаквания. Нашето посолство в Ливан също свърши изключително добра работа. Ситуационният център организира група, информацията се подаваше постоянно и ето виждате, живи и здрави. Да, разбира се, аз никога не съм изпитвала, не съм била в страна, в която евентуално има такава заплаха и в началото не го приемах много насериозно, но с ден, с два, започна да става все по-сериозно, да, и по-сериозно. Преди два дена стана много зле при нас и аз искам да кажа големи благодарности и на премиера, и на държавата, и на екипа в посолството. Още вчера сутринта аз се записах, вечерта ми звъняха и през три часа, през нощта ми извикаха посолството, да работиш и консула, там точно консула и екипа му, един Александър с него. Ми приеха в 3 часа през нощта, поправиха моите документи и днес пътувахме. Беше много зле около нас и слава Богу, че сме тук. Наистина благодаря на всички и на премиера и на цялата българска държава. А сблъсквалите с бутия на Хизбула? Не, просто всичко се чува. Примерно аз лично живея близо до посолството, до българското посолство, но всичко се чува. Всичко. И преди два дена, в началото, като каза, че не го приехме на сериозно. Но преди два дена стана много зле. Затова ние надмина всичко нашите очаквания, тази бързина, че оня ден стана много зле около нас. Вчера решихте да ни вземате, а днес сме тук. А това беше изключително приятно. Даже имаме много познати от други държави в Европейски съюз и в Америка и така. Още не са почнали. Първите полети в Ливан са от България и от Германия. Даже в Германия са им искали пари, а в България не. Лично аз мога да кажа, че много мои приятели, когато им казах, че аз тръгвам, те, как така, как стана така, а те са, има едни от САЩ и от Канада и да оттам се радя. Господин премиер, ако напрежението ескалира още, обаче вие казвате, има и други варианти и за евакуация, какви са другите варианти, които се обмисля от страна на Българ? Варианти са по море, с ферибот от Турция и от Кипър. От Мерсин в Турция и от Никозия или от Кипър или Ларнака. Добре, няма значение. По вода е с ферибот да се стигне до Кипър и Турция, откъдето вече доста по-лесно може да бъдат прибрани и по-безопасно. Но това са различни варианти в зависимост от ситуацията. Виждате, че следим непрекъснато какво става. С посолството държим връзка. Авиоотрядът, транспортния министър Стоянова следи как е ситуацията, ръководство въздушно движение следи какво е положението и се реагира на момента и подчертавам още веднъж най-безопасния начин, за да могат да и за тези, които извършват евакуацията и за самите евакуиращи се, най-безопасния начин търсим, повтарям, независимо от цената. Какви са данните на външно министерство? Колко българи живеят в момента там, наши сънародници или са българи? Данните, които разбира се са доста условни, са за около 400 души български граждани и членове на техните семейства, с които посолството има контакт, които поддържат връзка с посолството, но пак казвам, не всички те са заявили към момента, че желаят да се възползват от тази възможност да бъдат евакуирани. 160? Да, около 160 души. Да. От данни на българските служби, само да ни кажете, има ли вече информация за възможност за ескалация на напрежението още през следващите дни, чакате ли? Динамична е ситуацията, не знам кой може да предвиди. За сега виждате, че използвахме сегашната ситуация. Има условия за извършване на евакуация от тук нататък. Какво да ви кажа? Един Господ знае на къде може да се развие, всъщност разузнаването може би знаят, но па и те според мен не могат да предвидят. Това, всичко обаче да подчертая, че всичко това се извърши и съгласно помощта, която ни извършват наши съюзници и партньори. Всичко беше контролирано и с помощта на нашите и съюзници в НАТО и партньори
Толкова по тази тема за сега. Ще следим вторият полет в новините в 13.30. Сега към МВР над 150 тежки и пътно-транспортни произшествия са станали у нас само за седмица. Това съобщи заместник началникът на пътна полиция към Главна дирекция Национална полиция. По инициатива на МВР всяка седмица ще бъдат представени данни за постъпилите тежки катастрофи и загинали, като идеята е да се намали пътния травматизъм в страната. Да чуем. По инициатива на Министерството на вътрешните работи е определено в понеделник да се изнася информация за изтеклата седмица по отношение на осъществената дейност от органите на пътна полиция. В тази връзка бих искала да съобщя данните за изминалата седмица от 23 до 29 септември, като акцентирам върху това, разбира се, по отношение на пътно-транспортните произшествия, загиналите и ранените, че данните винаги, когато са в първия ден след седмицата, не се считат за окончателни. Те са текущи по данни, които продължават да се обработват предвид състоянието на пострадалите в пътно-транспортните произшествия. Това, което може да бъде предоставено като информация към настоящия момент е, че на територията на страната за седмицата от 23 до 29 септември са настъпили 151 тежки пътно-транспортни произшествия, при които са загинали 9 и са ранени 201 човека. Което спрямо предходната седмица от 16 септември до 22 септември е с 12 тежки пътно-транспортни произшествия повече, с един загинал повече и с 16 ранени повече. Обръщам внимание, че седмицата между 16 и 22 септември беше свързана с празнични и почивни дни, последният от които пък е в началото на отчетната седмица. Тоест, в този период има почивни дни и усилен трафик, в това число и през тази събота и неделя трафикът беше, всички знаете, достатъчно тежък, като такъв, както по отношение на голяма част от прибиращите се от почивните дни, а така също и в резултат на влошените атмосферни условия. И не само това, бих казал и безразсъдно шофиране и рискови изпреварвания. На този фон, което казаха от Главна дирекция Национална полиция, само във Враца за седмица са наложени над 20 глоби заради шофиране без, забележете, обезопасителни колани, и 68 заповеди за принудителни административни мерки, т.е. нещо нередовно около документацията и върху и около автомобила. Това става въпрос само за Враца. Представете си какво е за цялата страна. Такива са резултатите от последната седмица на областната дирекция на МВР в града. Паралелно с това вече тъкат и специализираните полицейски акции тук за срещу пътния травматизъм. Знаете, текат в момента и полицейски операции срещу купения вод. Да чуем. С оглед намаляване на пътно-транспортния травматизъм от страна на ОДМВ Враца са предприяти съответните мероприятия, тъй наречените специализирани полицейски операции, които се провеждат ежедневно с оглед на намаляване на пътно-транспортния травматизъм. И това води, нали, до положителни резултати, тъй като с всеки изминат месец ранените и убитите на територията на област Враца намаляват. Това е по обстановката за отчетния период. Нещо, ако имате да извън темата. Сега, да, направен е обход и оглед на пътя от Моравица до Мездра. Наистина там състоянието на пътя е под всякаква критика. Изготвено е сигнално писмо до съответните структури за ремонт и подобряване на
асфалтовата настилка, но както знаете, в момента това е един от обходните маршрути, свързано с изграждането на и реконструкцията на главен път Е-79. И вероятността да се случи може би е твърде малка, тъй като ако затворим още един обходен маршрут, няма как да насочим цялото движение през Павлоча и Челопек. Но ще бъде издадено такова сигнално писмо, ще издадем след това и разпореждане на съответния стопанин на пътя, за да може да се подобри там асфалтовата настилка и да може да се пътува нормално. А стопанин на община Мездра? Не ви разбрах? Община Мездра. Да, община Мездра, стопанин. Чувствате Пътна полиция Враца сега. Време е за новините в 8:30, веднага след което ще включим на живо кметът на Ружинци. Знаете, той стана носителят на златния ключ за прозрачност и информираност към гражданите на общината. Нещо рядко срещано в последно време. Сега новини, веднага след което ще разговаряме с Александър Александров. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Първите 89 евакуирани българи от Ливан успешно се прибраха в България с правителствения самолет. Спасителната операция беше проведена заради нарастващото напрежение в региона. Премиерът Димитър Главчев обяви при пристигането на Поледа, че се подготвя втори, с който да бъдат евакуирани още 80 души. Заместник-министърът на външните работи Елена Шекерлетова съобщи, че в Ливан живеят около 400 българи, но не всички от тях са изразили желание за евакуация. Обсъждаме всякакви варианти за евакуация. Не е изключен и втори полет, но още в началото вчера, когато събрах колегите, те ще потвърдят. Казах, че най-важното е най-сигурния и безопасен начин за евакуация да бъде извършен, независимо от цената, защото по-скъпо нещо от човешкия живот няма. Това казах вчера и аз приключвам, нека да почнат. 89 мисля са на сегашния полет. 89 са на сегашния полет. Утре се събират, затова и не тръгва. Имахме готовност с авиоотряда, имаше готовност, благодарности на пилотите от авиоотряда, на авиоотряда, разбира се, защото това не е доста кораж се изисква да осъществяваш такъв полет. Събират се в момента още за втория полет. В момента, в който се комплектува полета, утре имаме готовност да тръгне. Поредна ескалация на конфликта в Близкия изток. Израелската армия съобщи, че е започнала ограничена и локализирана сухопътна операция срещу Хизбула в Южен Ливан. В изявление на армията, публикувано в мрежата X, се посочва, че целенасочените наземни рейдове са базирани на прецизна разузнавателна информация. Целите, според официалните данни, са разположени в села близо до границата и представляват непосредствена заплаха за израелските общности в Северен Израел. Часове по-рано стана ясно, че Израел е информирал Вашингтон за извършеното на ограничени сухопътни операции в Ливан. Понеделник израелският министър на обраната Йоав Галант заяви, че следващата фаза на войната по южната граница на Ливан ще започне скоро и има за цел завръщането на израелците, които са избягали от ракетите на Хизбула. Тестват националната система за ранно предупреждение BG Alert. Тестът ще започне в 11 часа, като по това време ще бъде излъчен национален сигнал за тревога, край на тревогата в редица градове, включително в София, Пловдив, Варна, Бургас и други населени места, както и в зоната около АЕЦ Козлодуй. Чрез BG Alert гражданите ще получат съобщение на мобилните си устройства, което ще бъде придружено от специфичен звук или вибрация. Съобщението ще бъде на български или английски език, а потребителите имат възможност да управляват настройките за получаване на тестовите сигнали.
Откриват реконструирания граничен пункт Калотина. Проектът беше извършен на два етапа между 2018 и 2024 година и включва цялостно обновяване и разширяване на трасетата за товарни и леки автомобили, както и модернизация на подземната и надземна инфраструктура. Очаква се новия пункт значително да облекчи движението по границата с Сърбия, като само през миналата година през този пункт са преминали стотици хиляди хора и товарни превозни средства. Трафикът по границата, особено по време на пиковите летни месеци, често води до задръстване, особено за гастарбайтерите, пътуващи от Западна Европа към Турция. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес в по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време. Само над североизточните райони и Черноморието облачността ще бъде променлива и там на отделни места ще превали дъжд. Ще остане ветровито. Оранжев код за силен вятър е издаден за областите Добрич и Варна, а жълт за Дунавската равнина и Горнотракийската низина. Максималните температури ще са между 16 и 21 градуса, за София около 16. В планините ще преобладава слънчево време, над Черноморието преди обяд облачността ще бъде променлива, на отделни места ще превали дъжд, а след обяд ще е предимно слънчево с умерен, а по северното крайбрежие и временно бурен вятър. През следващите дни очаква слънчево време и леко повишение на дневните стойности. В северозападна България променлива облачност, сутрините обаче ще са доста по-студени. Около 4 градуса ще бъдат температурите рано сутринта в сряда във Враца. Ще се задържи слънчево с временно увеличение на облачността в края на деня, а максималните стойности ще достигнат до 22 градуса. По-значителна облачност ще има в четвъртък, а температурите след обяд ще са около 25 градуса. Предимно слънчево ще е времето в сряда в Монтана, около 22 градуса ще са температурите там, а в четвъртък ще е предимно облачно, но по-топло с градус 2. Във Видин температурите рано сутринта в сряда ще са едва 2 градуса над нулата, а максималните ще се повишат до 21. Облачността ще е променлива, по-често значителна, а в четвъртък ще остане облачно, но с градус по-високи дневните стойности. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV, както и във Facebook страницата на медията RMTV News. Сега за прозрачността на общините ще говорим в следващите минути с носителя на Златния ключ, кметът на община Ружинци, Александър Александров. Той бе награден на традиционната годишна церемония за принос в областта на свободата на информация. Добро утро и честит приз! Добро утро! Благодаря! Какво е усещането, господин Александров, да сте най-прозрачният кмет в страната, заедно с още ваши колеги, които видяхме, че са наградени? Чувството е прекрасно и то е благодарение на труда на общинската администрация, благодарение на всички хора, които наистина стъпят и изпълняват своите задължения. Призвание и в същото време задължение за продължаване да работим в тази насока, да се подобряваме, да бъдем по-добре възстановени и ние и гражданите. Господин Александров, в ерата на така масовата информация, информация почти от всякъде излиза. В същото време сякаш мнението на повечето хора е, че общините сякаш са така капсуловани и не дават достатъчно информация на фона на това, което пък вие правите. Може би да кажете каква е успешната формула за това и какво значи достъп до обществена информация, защото
много от администрациите в страната не го разбират това нещо. Да, може би не, че не го разбират, а може би по-скоро не го представят по начин, който да е видим за гражданите. Малко са случаите в България, в които хората от някоя институция, не казваме само общините, защото ние бяхме наградени в категорията институции, там имаха и други представители, и това може да бъдат издигнати, номинирани, т.е. Но въпросът е, че по-прозрачно трябва да бъде предоставена цялата информация, която я има. Разбира се, има се класифицирана информация, която не е за достъп до всеки един гражданин, за не е ясни са процедурите, но още неща, според мен, не са толкова, да кажа, секретни, толкова неудобни, че да не бъдат публикувани. В крайна сметка, всяко едно действие или процеси са свързани на базата на някаква нормативна уредба. И що ние смятаме, че сме постъпили правилно и работим правилно, какво пречи да представяме тази информация публично за населението. Друг въпрос е, че много важно е как е представена тази информация и по какъв начин. Аз пак казвам, че много малко хора биха се успели и днес това време, което медиите и публичността навсякъде са така и не издигнати в култа ми са явни, че да си позволява да скрива много неща. Да, има ги, но все по-малко тези хора. Повечето смятам, че не успяват, може би, да представят по необходимия начин тази информация, която гражданите желаят да я получат. А тогава, когато човек изпреварва събитията, я говоря за местните, понеже ние получаваме писма от различни институции или организации или граждани, които се интересуват от едно или друго нещо. Те са свързани примерно с това, че този гражданин живее на територията на нашата община. Напротив, те касаят някакви глобални национални въпроси, като например от това интересуват се гражданите какви договори имаме за медийно отразяване или пък какви договори имаме за обществени поръчки, какви договори имаме с заведенето на съдебни дела, за хонорари на адвокати и така нататък. Но пък имаме и много други неща, които касаят, например, броя на бездомни кучета, да кажа, например. Или броя животни в едно село и такива неща, които ние си имаме институции, които занимават с тези работи, и по-скоро те трябва да говорят за тези въпроси. Но неприятното в такива моменти, поне за нас, е, че т.е. дискомфорта ни, че сроковете, които ни се дават по закон 14, да говорим на определени въпроси, а понякога, разберете, те са много. Те са разположени на 1-2 страници и отнемат труда на много хора за да направят тези отговори. А в малките общини, като община Ружинци, е много трудно да имаме хора, специалисти във всяка една сфера и по някакъв път един човек се занимава с много повече неща, вменени му, преже няма други. Тоест администрацията ни не е толкова разширена, че да можем да си позволим тези неща. Така че този човек оставя си много важни задължения, много спешни неща, за да отговори на тези въпроси. И аз винаги съм държал, когато идват такива писма до нас, да бъдат отговарени срок. И само тогава, когато видим, че срока ни е малък, да поискаме съвсем нормално и да информираме този, който иска тази информация, че не можем да му отговорим в необходимия и от закона за отговарянето срок. Искаме удължаване. Може би тук е малко и разковничето, че може би някакви общини не успяват и не ти не искат да свършат тази работа, но успяват да представят тази информация и после те се бъдат селекционирани. А пък разберете, че има и други хора, които за това живеят. Живеят ние да не им отговориме на въпросите, да ни заведат дело за 500 лева, да успечелят и да вземат 500 лева от община Ружинци. Да, но аз искам да дам 500 лева на никаква организация. Разбирате ли? Нашите пари са кът. Ние се борим за всяка една стотинка, така че не бихме си позволили разходването и за такива, да кажа, глупости. По-добре да отговорим на този човек или тази организация, отколкото да премълчиме, да не отговориме и после да бъдем санкционирани. Не сме търсили и не знаех, разбираш, че има такива награди, номинации, че да се борим за това нещо. Това е въпрос на нашата организация, работа, на желанието ни да бъдем открити и прозрачни, показваме през всички тези години, които аз съм кмет. Разбрах ви, господин Александров. Нека да кажем всъщност, че това, което видях аз в програма Достъп до информация,
Освен Златен ключ, всъщност общината в 4 категории беше номинирана. Не. 4 са категориите, които имаха номинациите, това е право на тези номинации хора от цялата страна, организации, институции. И ага, категорията за институция бяхме номинирани ние, община Ружинци. Имаше категория за гражданите, имаше категория за организации. 4 категории бяха общо, но община Ружинци беше номинирана само в тази категория институция. Прозрачно си така нататък. Разбрах. Както казахте и вие, това ви задължава да продължавате в същия дух, както се казва. Какво се случва в вашата община към този момент? Всъщност, нещо, което се кани отдавна да ви питам, докъде стигна ремонта на онзи път, за който си говорихме още миналата зима, който беше пропаднал? Значи, пъти участъкът, който е от Чернополе към Смирненски Буковец, няма да бъде ремонтиран тази година, защото ние скоро получихме писмо, отговор, че това не било свлачище и този процес не може да бъде финансиран от бедствия и аварии, а за да пропадне тая стена, има свлачищен процес. И все едно, аз не съм специалиста по свлачища, нито моите специалисти са такива, и ние се принуждаваме да премълчим, да приемем този отговор за даденост. Да, но аз само преди една година близо, някъде миналата година, тъкмо положихме клетва за новия мандат и изпратихме исканите и писма за финансиране от капиталовата програма за общините. По тази програма община Ружинци трябва да получи 6 милиона лева. Ние предоставихме едни улици за 3 милиона и 100 хиляди, за 1 милион и 10 хиляди лева, една сграда за целесте преустройството и за около 10 хиляди лева, 10 и 20 хиляди лева ни струва този проект за свлачище. Тогава там ни отказаха, това ни отпадна извън класацията, понеже това нещо е за друго място, нали? Ще ни класирате евентуално при бедствията и авариите. Оттам не ни класирах и се оказа, че от вас това остана земята. Ние ще продължим да търсим финансиране през следващата година, но разбирате, че вече година и половина ще стане от тогава. Пътя вече окончателно не е достъпен за преминаване. Ние сме направили един обходен черен път, който в сухото време покрай земеделски ниви може да преминават хора и автомобили, но това е, пак казвам, черен път, който нито е регламентиран, нито е толкова сигурен. При малко дъжд и пък сняг, пътя става, въобще не може да се преминава, сте пак... Което всъщност предстои съвсем скоро. И дъжд, и сняг предстоят. Точно така. Така че този път оттам вече безвъзвратно е загубен. Оттам въобще не се преминава нито пеша, нито с транспорт. Но на сметка на това пък възстановихме други участък от Чернополе към С79 Ружинци, който за близо 4 милиона и половина успяхме да го асфалтираме. Приключваме този обект. Очаквам следващата седмица приемателната комисия, така че вече пътя законно забрано да бъде прият и ремонта за извършен. Така че на хората от Чернополе сме предоставили някаква алтернатива за преминаване. И в момента училищният автобус, който вози деца за родите минава оттам, но и возиме, то не ние, община Брусарци, извозва ученици за училището в Брусарци. Тези хора пътуват на ден много километри, повече от час и нещо пътуват в една посока, но в крайна сметка децата трябва да ни бъде предоставена възможност за обучение. Така че проблема ни остава и все още не е разрешен. И аз не мога да кажа и да гарантирам кога ще стане това. Имах огромната надежда, че след като вече сме направили пръх, вкарахме около 60 хиляди лева за проектирането на това нещо. И накрая да ни се каже, че това няма да стане, аз къде ще намеря тези 1 милион лева. Община Ружинци не може да си позволи такъв ресурс, защото го няма на първо време. И ако трябва да използваме капиталовите си разходи за година, ще го правим за 2 години. Това нещо. Което значи, че нито един лев повече не може да влезе за други ремонти в нашата община. Добре, няма ли някакъв алтернативен вариант? Тоест, Министерството не може ли да предложи
компромисен вариант, който по някакъв начин може да се случат нещата. Може би, аз си мисля, че в края на годината, по принцип, когато винаги държавата има някакви излишъци, т.е. разходи, които са планували, пък приходи са повече, би могло този 1 милион да бъде даден от Министерски съвет с постановление, както беше преди години, и каквото и да е то, но тук става въпрос за спасяването на един път, а дъждовете те повече ще променят там тази огромна зейнала дупка, те става все по-дълбока и ще стане така, че ще бъде все по-трудно после нейното възстановяване. И този проект, който сме направили, ще кажа, че вече няма да бъде актуален и трябва да се прави ново препроектиране и нови пречисления, отново средства и отново няма да има гаранция за това, че ще бъде финансиран. А тогава по това време ние заделихме тези средства от две села, които за дете трябваше да правим проектиране за въпровод, за другите да правим спортна площадка. Ние взехме тези пари с надеждата, че парите ще бъдат дадени веднага, защото това наистина беше бедствие и проблем. И очакваме възстановяването на тези 60 хиляди лева, които дадохме за проектирането и проучванията, които се беха направени с геодезисти, с сонди и така нататък. Наистина сериозно отношение показахме към това нещо. То ние ако знаехме, защо дадохме 60 хиляди лева, 60 хиляди лева са много пари за една община. Ако знаехме, че това няма да се случи. Но продължавам да се надявам, че ще сме намерили някаква форма през следващата година, това да стане. Но вече ще бъдат две години, както не може да решим един елементарен проблем. Тоест, може би се готвите за сложна ситуация зимата. Да. Специално в този район там. Точно така. Ние успяхме да затвориме пътя с пръст, с камъни, да не се преминава, но още не беше напълно отношение, когато преминаваха в един много тесен участък. Те свалиха мантинелата, която прегражда път от една страна за канавката. Използвахи ти около 50 метра циментов тредер, по който преминаваха от там мантинелата. Но вече като водата отнесе и тая част, остана само цимента около мантинелата. Така че вече от там не може да премине автомобил или някакво по-малко превозно средство. Но пък риска беше голям и винаги, че може да падне кола, хората го знаеха, обаче пътя им е по-пряк и те си минаваха оттатък със риск за живота. Отново сме изправени пред избор за пореден път. Как коментира всичко това хората в общината? Ами, мисля си, че на хората им омръзнаха избори. Омръзна им това безнадежно положение, в което се намираме вече няколко години. В крайна сметка това пречи и на работа на администрациите, защото по време на такива политически кризи, като че държавата замира да работи и много неща се забавят. Да вземем примерите с програма за развитие на селски райони, новия програмен период, нито една процедура не е пусната, планът за възстановяване на устойчивост, интегрираните териториални инвестиции също няма принесе още раз, че през септември да стане това нещо, всички тези работи. Изобщо сроковете, плановете, които министерствата си спускаха, понеже аз участвам във всеки една от тези срещи, които правят националното сдружение с срещи с министри, председатели с министри, националното сдружение, постоянно ми се дават едни графики, едни планове, които ще бъдат пуснати тази програма и в крайна сметка идва времето, не става нищо, не почва, а променят се правила и така нататък. Ние работим в една насока, в един момент се оказва, че това не е точно така, ще бъде друго и така нататък и така нататък. Правилно ли ви разбирам в момента, вие правите едни планове, чертежи, представяте концепцията какво да се случва, как да се случва, но в крайна сметка след това има някаква промяна и нищо не се случва. То по-ше ще случи, но пак са връзка с много усилия, вече от наша страна, от много усилия. Ние си мислим, че подготвя предварително разни неща, като идейни концепции. И, надявайки се това ще случи или не, в един момент нещата започват да се променят и ние започваме отново да работим и отново в последния момент подаваме нашите програми, нашите проекти, нашите концепции, но най-лошото, че ние в момента и очакваме това да стартира.
Тоест, ние живеем в едно очакване вече години наред. И кога България ще свои парите си, европейските средства по програмата развитие на селски райони и другите програми, региони в растеж за градовете и така нататък, които може да бъдем партньори и ние, като нищо от това не е отворено в този момент и вече сме 2024 година, а от 2021 година до 2027 ние програмен период. Сам разбирате, че това половината период премина, а ние сме освоили един лев. И каква е, и защо ще страдат хората от община Ружинци, които са сред едни от най-бедните в България и в област Видин. Северо-запада ще страда от това нещо, при положение, че при нас няма развита инфраструктура, няма развита икономика. На това да разчитаме. Ние разчитаме на тези проекти, на тези европейски средства, с които да можем да подобрим инфраструктурата и другите неща, които са необходими за нормалното съществуване и оцеляване на хората от Северо-запада. Дано да има по-добри дни след 27 октомври и най-после да влезем в някакъв ритъм. Благодаря ви, господин Александров, за този разговор. И ние се надяваме, че този път ще има кабинет, както в много общини политическите пристрастия са туширани и се обединяваме около общи идеи и каузи да работиме. Така би трябвало такъв пример да имат и другите политици, по-големите, които да превъзмогнат своето его, да спрат да се нападат, да после да нямат очи да преговарят и да се разбират по време на преговори. Защото ние знаем и виждаме, че няма как в тази политическа система разпокъсаност България да има кабинет с 121 народни представители, които да го изберат и той да му се гарантира 4 годишен мандат. Няма да стане. Тук трябва да се направят компромиси, трябва да се направят политики, общата държавата и най-вече за оцеляването на хората. Тези години, които пропуснахме тези неща, трябва да бъдат набавени по най-бързия начин. И това е моето послание и аз ви благодаря за вашето интервю. Дано повече политици и кандидати ви чуят в този момент. Благодаря ви, господин Александров, кметът на Ружинци, отличен с наградата на достъп до информация Златен ключ в специално включване за Добро утро Северозапад. Сега продължаваме с реклама, след това са новините в 9, а веднага след това ни предстои още една специална среща с диригентът на духови оркестър при Народно читалище развитие във Враца в Световния ден на музиката. Ще говорим за музика. Останете с нас. Добро утро Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Това са сутрешните новини по RMTV. Аз съм Донка Антимова. Добро утро! Продължава издирването на 70-годишният Иван Иванов от Вълчедръм. Припомняме, че той е напуснал врачанската болница тази събота малко след 22 часа и от тогава е в неизвестност. Иван Иванов страда от онкологично заболяване и е постъпил във врачанската болница за лечение на 24 септември. Тази събота съпругата му Роза Иванова е говорила последно с него. Какво ви каза? Че се борим. Сутринта звъним, никой не дига телефона, звъним втори път, той се изключва и край. И от тогава никой не знае къде е Иван. Семейството му вече трети ден обикаля целия район, за да го търсят, но без резултат. Наши зрители сигнализираха, че мъж с това описание е забелязан в района на село Руска Бела, а малко след това и на ЖП гарата в Мездра. Абсолютно нищо не разбрахме за него, питахме, снимки разпространихме и абсолютно нищо не знаем. Иван не е давал признаци, че нещо не е наред с него. Защото в събота бехме при него. Човека си беше нормален. Нямаше никакви признаци. За случая е уведомена врачанската и монтанската полиция и се очакват действия. От болницата във Враца не потвърждават да са имали такъв пациент. Доклад за случая не е изпращан и на директора. Известният диригент Левон Манукян и още трима са били задържани по разследване на длъжностно присвояване и пране на пари. Иначе тримата вече са повдигнати обвинения, съобщават от прокуратурата.
Левон и още един от задържаните са с повдигнати обвинения за длъжностно присвояване в особено големи размери, представляващо особено тежък случай, извършено в условията на продължавано престъпление. По отношение на другите двама са повдигнати обвинения за пране на пари. На единият от задържаните е била взета мярка за неотклонение, гаранция в размер на 3000 лева. Манукян и втори от обвиняемите са задържани за срок до 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор, като предстои преценка на доказателствата с оглед евентуално внасяне на искане в съда за определяне на мярка за неотклонение, задържане под стража. Разследването по случая продължава. По покана на генералния директор на ЦЕРН Фабиола Джианоти, президентът Румен Радев днес е на работно посещение в Конфедерация Швейцария за участие в отбелязването на 70-та годишнина от основаването на Европейската организация за ядрени изследвания. Събитието в Женева ще събере държавни и правителствени ръководители на страни членки на ЦЕРН, на асоциирани членове на организацията и политически лидери от цял свят. В рамките на посещението си държавният глава ще се срещне с български учени, които работят там. През 2024 година се отбелязват 25 години от членството на България в организацията, в която днес около 100 български учени, инженери и техници са ангажирани в различни проекти на ЦЕРН, съобщиха от прессекретариата на президентството. Ръководителят на прокуратурата на Европейския съюз Лаура Кьовеши призова да се повишат възможностите на подчинената институция и на Европейската полицейска служба Европол в борбата с измамите със средства от бюджета на Европейския съюз. Кьовеши говори пред евродепутатите от Комисията на Европейския парламент по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи, предаде БТА. По нейните думи, организираните престъпни групи се насочват към европейските субсидии и средствата по плановете за възстановяване и устойчивост. Според нея е необходимо Европейския съюз да си постави като политическа задача пресичането на измамите с ДДС-та и мита. Завършваме с нещо любопитно. Вицепрезидентът ще открие новата академична година в 10 часа днес в Софийският университет Свети Климент Охридски. Събитието ще се състои в аулата на Висшето учебно заведение, съобщават от президентството. По-късно през деня в 13 часа в зала 3 на Националния дворец на културата вицепрезидентът ще участва в церемонията по връчване на дипломите на завършващите студенти лекари по дентална медицина в Медицинският университет в София. Такива са новините до този час. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Не сменяйте канала. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес в по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време. Само над североизточните райони и Черноморието облачността ще бъде променлива и там на отделни места ще превали дъжд. Ще остане ветровито. Оранжев код за силен вятър е издаден за областите Добрич и Варна, а жълт за Дунавската равнина и Горнотракийската низина. Максималните температури ще са между 16 и 21 градуса, за София около 16. В планините ще преобладава слънчево време, на Черноморието преди обяд облачността ще бъде променлива на отделни места.
места ще превали дъжд, а следобед ще е предимно слънчево с умерен, а по северното крайбрежие и временно бурен вятър. През следващите дни очаква слънчево време и леко повишение на дневните стойности. В северозападна България променлива облачност, сутрините обаче ще са доста по-студени. Около 4 градуса ще бъдат температурите рано сутринта в сряда във Враца. Ще се задържи слънчево с временно увеличение на облачността в края на деня, а максималните стойности ще достигнат до 22 градуса. По-значителна облачност ще има в четвъртък, а температурите след обяд ще са около 25 градуса. Предимно слънчево ще е времето в сряда в Монтана, около 22 градуса ще са температурите там, а в четвъртък ще е предимно облачно, но по-топло с градус 2. В Видин температурите рано сутринта в сряда ще са едва 2 градуса над нулата, а максималните ще се повишат до 21. Облачността ще е променлива, по-често значителна, а в четвъртък ще остане облачно, но с градус по-високи дневните стойности. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV, както и в Facebook страницата на телевизията. Сега след 9 в Международния ден на музиката. Ще говорим за какво? За музика, разбира се. И то не каква да е, а духова. Българска и караща ни да се гордеем, че живеем в тази страна. Създаден през далечната 1962 година, духови оркестър при Народно читалище и развитие във Враца постига много и се превърна в еталон за качество не само на региона, но и в цялата страна. Особено ми е приятно да ви срещна с диригентът му, Бойчо Димов, носител на наградата на Враца и почетен гражданин. Добро утро! Добро утро! Изключително ми е приятно, че сте при нас в студиото. Да започнем. Първо, честит празник. Честит днес, празник, да. Международния ден на музиката. Разбира се. Какви са емоциите на ден като този, във вас, като творец, като диригент? Еми, много специален ден. Моят живот е свързан с музиката. Аз от 5 годишна възраст започнах да свиря на цигулка, след това на пиано. Така че и продължавам все още и мислях да продължавам докато мога. Защото музиката ми дава живот. Това щях да питам, какво ви дава музиката? Живот, енергия? Живот, настроение, контакти с музиканти, да. Което е много важно. Предполагам, че стотици са хората, които харесват това, което правите. Даже сега в неофициалния разговор преди ефир разбрах, че готвите нещо импровизирано сега след предаването. Така е, да. Пред читалището. Дано само да е хубаво времето, че не е много. Ако не успеем днеска, до края на седмица ще го изнесем концерт, тази програма. Това е програма Балканска музика. Супер. Колко време вече се занимавате с това? Казахте от 5 годишна възраст. Ами, не съм ги изчислявам, но цял живот, както се казва. Да. Аз съм, иначе съм от София. Така ли? Да, да. Виж нещо, това не го знае. От София, но от 76-та година съм във Враца. Голямата любов ви доведе тук, може би? Да, да. Така е. Обикновено така ни водят по незнайни пътища. Учихте, точно така. Добре. Господин Димов, каква е музиката, която правите в духови оркестър при Народното читалище? Музика за всеки или музика за ценители? Ами, има музика за всички. За всички. И класическа музика, и естрада,
по някой път даже и джаз, фулклор. Страхотно. Ето, днеска ще свирим балканска музика. Това е фулклор. Супер. Колко души се състои оркестъра ви в момента? Ами то е общо, взето винаги е към 20-ти на души. Сериозно. И сега е толкова. Ние имаме попълнение от филхармонията, идва Гошко момчето. Uh-huh. И други музиканти идват така, но иначе толкова, 19 души. Добре, млади хора интересуват ли се, идват ли, питат ли, взимат ли участие в музиката? За съжаление не толкова, колкото по-рано. Защо според вас това? Може би заплащането не е високо. Но музиката носи удоволствие, то не е само пари. Така е. Това е моето предположение. Mm. А и по-малко хора се занимават с музика вече. По принцип. Разбрах. Добре. Кое е участието, което сте провели някъде в някоя точка в страната, което няма да забравите никога? Ние сме гостували в чужбина, да, но в много градове на България сме обиколили с програми. Скоро се, миналата седмица бяхме в Ботевград. Да, това щях да ви питам след малко. Най-редовно ни канат всека година. И в други градове, разбира се, сме били по-далече. Но да кажа най-много, сега ми е трудно да преценя. Да. Предполагам, всяко едно място е с различен заряд и различни емоции. Разкажете за участието ви в Ботевград миналата седмица. Какво се случи там? Това беше даже международен фестивал. Имаше оркестър от Италия. Но това е на високо ниво. На високо ниво участват добри състави. Ние получихме похвала, така да се каже, за нашето участие. Те затова и всяка година добре ни познават. В традиционно се е превърнал, така ли? Да. И предполагам, че наистина си заслужават овациите на публиката. Много добра вечера, да. Сигурен съм. Добре. В каква насока ще се развива духови оркестър от тук на сетне? Аз се стремя да с разнообразна програма винаги. Тоест не се стараете да се представя. Правите, да. Да. Както казах преди малко, и класика, свириме естрада, забавна музика. Сега, тази седмица ще, нали, вече споменах, че балканска музика, с другата седмица мисля забавна музика. Да и не съм. Докато е хубаво времето, свирим отвънка, докато позволява, нали. Умръзва ли? Моля? Умръзва ли? Не. На мен не. Добре. А как мотивирате хората в оркестъра да имат този ентузиазъм, който виждаме всеки път, когато излезете на сцена? И те харесват музиката, която изпълняват. Всичко е до желание, така ли? И това събужда желание, да. Те идват с желание, да. Те не получават, както казах, високи заплати, но с желание идват, да, те не са от Враца, половината пътуват. Така ли? Да. От къде? От различни места? Има от Зверино, от Мездра, от Вършец, от окръга. Браво. И пътуват, предполагам, почти всеки ден се събирате за репетиции. За всеки ден, да. А без почивните дни? Да. Това е похвално, което правим. И това е много години подред. Не се променя нищо. Колко време вече оглавявате духови оркестър като диригент? 22 години. Браво. А в читалището съм от 76, 48 години.
читалище. Бях диригент на Horror Fate преди това. Сега съм само на духови оркестър. То ми стигат. От 22 години вече. Това е сериозно. Почти половин живот, както се казва. Моля? Почти половин живот, както се казва. А, да, да. Мен ми е приятно. Аз не го приемам като работа. За мен това е живот. Страхотно. Какво ви донесе... Как ви кара да се чувствате титлата почетен гражданин на Враца? Аз се чувствам обикновен гражданин. А иначе съм поласкан от това внимание, което ми е казано. Вие го заслужавате. Но не се вживявам много. И не е хубаво, както се. Изключително ми е приятно да си говоря с вас. И на мен също. Добре. Съвсем след малко ще хората, които искат да ви чуят, ще имат тази възможност. Аз изключително ви благодаря. Може би за финал да кажем нещо на младите, които искат да се занимават с музика. Днешния ден е най-подходящ, може би. Ами да, днеска е празник, на световен празник, ден на музиката. Ами, мисля, че ако се насочат към музиката, няма да сгрешат и ще останат удовлетворени от това решение свое. И им пожелавам наистина да започнат, ако не са започнали вече. Само искам да спомена между другото. Да, има. Аз съм във Враца още като школник. Тук завърших школата за запасни офицери. Не знам това дали е интересно. Наистина е интересно. Но тогава се запознах с диригента на духови оркестър, който беше там в школата, имаше духов оркестър. А сега ние, нас ни канат да изпълняваме, когато има нужда. Георги, забравихме другото име. Няма значение, да. И? Оттам се сближих с духовата музика. И сега има музиканти, които дойдоха оттам и свирят при нас. Браво. Дойдохте във Враца и се влюбихте в този град и тук останахте, както се казва. Ами напуснах София, да. За известно време... Липсваше ли ви София? За известно време бях и диригент на хора на софийските учителки, но ми ставаше много да пътувам непрекъснато и се отказах. Но все пак с тях спечелихме първа награда в Арецо, Италия, на конкурс за хора. Това между другото го казвам. Да, разбира се. Но ми стана много да пътувам непрекъснато и сега съм си във Враца. А коя е наградата, която най ви удовлетворява, която сте получили до сега? Сега ме затруднихте. Ами, може би уважението и отношението и любовта на хората към това, което правим. Наистина се надявах точно това да кажете. Иначе имам доста грамоти. Знам, за това ви питам. Добре. Страхотно. Бил съм и музикант на годината. Забравих на коя година. 11-та, 2011-та ли беше? Вкъщи седи там. Добре. Изключително ви благодаря за този разговор. Мисля, че и на нашите зрители беше доста интересно да ви видят извън диригентството в една чисто човешка светлина. Благодаря ви изключително много. И аз благодаря за вниманието, което ми казахте. Бойчо Димов, диригент на духови оркестър при Народно читалище Развитие във Враца и почетен гражданин на Враца. Ни беше на гости. Изключително приятен разговор. Сега ние прекъсваме за реклама, веднага след което са новините в 9:30 и се връщаме. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо.
Първите 89 евакуирани българи от Ливан успешно се прибраха в България с правителствения самолет. Спасителната операция беше проведена заради нарастващото напрежение в региона. Премиерът Димитър Главчев обяви при пристигането на полета, че се подготвя втори, с който да бъдат евакуирани още 80 души. Заместник министърът на външните работи Елена Шекерлетова съобщи, че в Ливан живеят около 400 българи, но не всички от тях са изразили желание за евакуация. Обсъждаме всякакви варианти за евакуация. Не е изключен и втори полет, но още в началото вчера, когато събрах колегите, те ще потвърдят. Казах, че най-важното е най-сигурния и безопасен начин за евакуация да бъде извършен, независимо от цената, защото по-скъпо нещо от човешкия живот няма. Това казах вчера и аз приключвам, нека да почнем това. 89 мисля са на сегашния полет. 89 са на сегашния полет. Утре се събират, затова и не тръгва. Имахме готовност с авиоотряда, имаше готовност, благодарности на пилотите от авиоотряда, на авиоотряда, разбира се, защото това не е доста кораж се изисква да осъществяваш такъв полет. Събират се в момента още за втория полет. В момента, в който се комплектува полета, утре имаме готовност да тръгнем. Поредна ескалация на конфликта в Близкия изток. Израелската армия съобщи, че е започнала ограничена и локализирана сухопътна операция срещу Хизбула в Южен Ливан. В изявление на армията, публикувано в мрежата X, се посочва, че целенасочените наземни рейдове са базирани на прецизна разузнавателна информация. Целите, според официалните данни, са разположени в села близо до границата и представляват непосредствена заплаха за израелските общности в Северен Израел. Часове по-рано стана ясно, че Израел е информирал Вашингтон за извършеното на ограничени сухопътни операции в Ливан. Понеделник израелският министър на обраната Йоав Галант заяви, че следващата фаза на войната по южната граница на Ливан ще започне скоро и има за цел завръщането на израелците, които са избягали от ракетите на Хизбула. Тестват националната система за ранно предупреждение BG Alert. Теста ще започне в 11 часа, като по това време ще бъде излъчен национален сигнал за тревога, край на тревогата в редица градове, включително в София, Пловдив, Варна, Бургас и други населени места, както и в зоната около АЕЦ Козлодуй. Чрез BG Alert гражданите ще получат съобщение на мобилните си устройства, което ще бъде придружено от специфичен звук или вибрация. Съобщението ще бъде на български или английски език, а потребителите имат възможност да управляват настройките за получаване на тестовите сигнали. Откриват реконструирания граничен пункт Калотина. Проектът беше извършен на два етапа между 2018 и 2024 година и включва цялостно обновяване и разширяване на трасетата за товарни и леки автомобили, както и модернизация на подземната и надземна инфраструктура. Очаква се новия пункт значително да облегчи движението по границата с Сърбия, като само през миналата година през този пункт са преминали стотици хиляди хора и товарни превозни средства. Трафикът по границата, особено по време на пиковите летни месеци, често води до задръстване, особено за гастарбайтерите, пътуващи от Западна Европа към Турция. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес в по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време. Само над североизточните райони и Черноморието облачността ще бъде променлива и там на отделни места ще превали дъжд. Ще остане ветровито. Оранжев код за силен вятър е издаден за областите Добрич и Варна, а жълт за Дунавската равнина и Горнотракийската низина. Максималните температури ще са между 16 и 21 градуса, за София около 16. В планините ще преобладава слънчево време, над Черноморието преди обяд облачността ще бъде променлива на отделни места.
места ще превали дъжд, а след обяд ще е предимно слънчево с умерен, а по северното крайбрежие и временно бурен вятър. През следващите дни очаква слънчево време и леко повишение на дневните стойности. В северо-западна България променлива облачност, сутрините обаче ще са доста по-студени. Около 4 градуса ще бъдат температурите рано сутринта в сряда във Враца. Ще се задържи слънчево с временно увеличение на облачността в края на деня, а максималните стойности ще достигнат до 22 градуса. По-значителна облачност ще има в четвъртък, а температурите след обяд ще са около 25 градуса. Предимно слънчево ще е времето в сряда в Монтана, около 22 градуса ще са температурите там, а в четвъртък ще е предимно облачно, но по-топло с градус 2. Във Видин температурите рано сутринта в сряда ще са едва 2 градуса над нулата, а максималните ще се повишат до 21. Облачността ще е променлива, по-често значителна, а в четвъртък ще остане облачно, но с градус по-високи дневните стойности. Северо-запад от 8 до 10 всеки делник на живо. Доброто Северо-запад приключва малко по-рано днес, защото сме ви подготвили двойна доза добро настроение. След мен веднага започва култовото предаване Само за смях в деня на музиката. Да се и посмеем в ефира на RMTV. Завършвам с едно съобщение за пенсионерите, изплащането на пенсиите за месец октомври ще започне на 7 понеделник и ще завърши на 21 октомври. На 3 октомври пък всички правоимащи лица ще бъдат изплатени паричните обезщетения за бременност и раждане, за отглеждане на дете до 2 годишна възраст и за осиновяване на дете до 5 годишна възраст. Датите на изплащане на обезщетенията за безработица този месец е 15 октомври, вторник. Информация за всички видове плащания, извършвани от Националния осигурителен институт, може да се намерят в интернет страницата на НОИ в секция Календар на плащанията. Толкова от мен, време е само за смях. Събирам си сценария и ще ви очаквам утре в 8. До утре! Добро утро, Северо-запад. От 8 до 10 всеки делник. На живо.